тук излязахме на разходка заедно с кучето ни, Лъки. Ако не сте гледали първата част, гледайте я. Както се казва, куче ни контролира живота. За 24 часа. Аз 24 часа не го написах. В момента се прибираме, защото Лъки много се измори. И се задъхна. Да, ухото се задъхна. И до тук ще приключваме клипа. Ако искате... Не, ще му мием лапичките и както виждате, вече му се спинка, тъй че да бегаме към къщи. То вече сме към къщи. Ай, Лъки. Лъки, хайде. То вече може да го пуснеш. Добре. Хайде. Де ти пушчо? Ето и прибрахме се вкъщи. Мама звънна. Хора, обаче тук малко стана напечено, защото мама звънна, а ние не я предупредихме. Аз вече извъннах. И за кого звъниш? За кого звъниш? Не, чакай бе, защото тя звънна. Включи мивката. Казах да включиш мивката. И тупо. Ало, мамо? Да. А той къде е? Добре. Тънкито. Добре. Добре. Ай. Не, я се удоволчи. Удивай му измие лапите. Лъки. Ля моето бубонче. Ама кой ще държи камерата? Ти. Аз не мога. Чакай. Аз не мога да мия лапите му. Много е тежък. Тук сни съвсем мъничко. Ох, гулкото. Много е тежък. Не, всичко е тежко. Взема. Вижте. Ама ти ще ми простиш кучето, бе. Абе, твоят пръст се вижда. Ей така. Сега вижда ли се? Да. Сега тук сме в банята, ще... Мием Лъки. Да. Той е само лапите му. Това е сапун от роза. Казанлъшка. Нали така поноси?
Чакай, бе. Сега сигурно си вика, какво правите, аз мени, вие сте моите стопанки. Вай, гледа лошо, Луки. Ама чой? Да знаеш. Гледа лошо. Гледа лошо и готов. Той кога ли гледа доволно? Той гледал. Гледа лошо и почти се озъбва. Малко се озъбва. Ей така пай. Сега си дай садите крака. Ай, дай си бе. Газали ще умием. Оф, пъстите ми са ужасни. Защо ми са толкова големи на екрана? Вай, все едно са взели половината екран. А те са толкова малки. Защото камерата е малка. Ей, нима мокри мене. Не съм закъпане. Не съм закъпане на мокрия екрана. И хората виждат на мокрия екран. Добре. И вижте нашия смътъл къпан. Вижда ли се, бе? Да, вижда се. Чакай. И хората... Лапите. Чакай, дъша. А ти се оправи с камерата. Къде учи? Ама тук е. Не съм на мокрия неща. Ай, това да не е ти. Хора, вижте как Александър потушава лаки. Сякаш съм го къпала целия. А то само лапичките. Ами задните. Ето силно съм. И отдолу, и тук съм. И добре. И кети. И хора, до тук ще приключваме с клипа. Ай, чао.